И така, още веднъж добър вечер на всички. Днес е дебюта на Тинка Гогошева. С радост ви я представям. Имам доброто усещане и добрата... а, Само секунда, че влизат хора. И добрата а, енергия, която ние ще получим от тази жена, защото а, ще разберете по-точно защо накрая. Тинка Гогошева е моя първа линия, но не само за това, че е моя първа линия, заради това, заради тази история, която ще чуете тази вечер. Затова ви призовавам да бъдем търпеливи и да изслушаме с интерес цялата история. Тинче, заповядай, ти ще се представиш повече и по-добре. Благодаря. Добър вечер на всички настоящи и бъдещи партньори и гости на тази презентация, а, в която ще ви представя една компания One More International, но първо няколко думи за себе си. Казвам се Тинка Гогошева, на 50 години съм. Преди 3 месеца започнах да ползвам пластирите на компанията, запознах се с информацията и имах здравословни проблеми, които вече са в миналото благодарение на 3 месеца редовното ползване на пластирите и понеже имам още какво да желая за напред, продължавам ежедневно с цялата гама и се надявам, че на следващото представяне, на следващия уебинар ще споделя още по-добри резултати. Така, добре дошли в корпоративния свят и бизнес възможността на One More International. Презентацията ще ви представя в две части, като първата част ще ви запозная с продуктите, а във втората част с бизнес възможността и евентуално как да започнете да печелите пари, като се грижите същевременно и за вашето здраве. Компанията е създадена 2014 година от Мустафа Ердил и Севджихан Ердил, семейство, които и двамата съпруг и съпруга, които са глобални директори в компанията, а техния син Алпер Карпус е главен изпълнителен директор. Компанията има централни офиси в Истанбул, съответно регионални в Измир, Анкара и европейски офис в Ротердам, Нидерландия, откъдето всъщност ние получаваме продуктите. На слайда виждате страните, в които има и други офиси компанията, като за България с гордост мога да спомена, че вече имаме два. Единият офис е в Пловдив, другия офис е в Стара Загора. За плананица, чакай да го... Милион. Компанията разпространява продуктите си. На слайда виждате 100 държави, но всъщност над 150 държави се разпространяват продуктите на компанията. Близо 8 милиона потребители има вече в компанията, като 800 хиляди са активните консултанти и над 98% има клиенти, доволни клиенти, които останалите 2% са тези, които не са използвали пластирите и не са могли да покажат резултати. Затова само 98% са доволните клиенти, но това не е малко изобщо. Това е една много бързо развиваща се компания в света на уелнес индустрията. Защо уелнес? На слайда виждате основните причини днес, които водят до влошено здравословно състояние, като в превод wellness означава да бъдем здрави и да се чувстваме добре. Wellness е начин на мислене, избор на начин на живот, който всеки човек избира целенасочено,
как да постигне по-добро физическо, психическо и емоционално състояние. А на този слайд виждате начините как можем да постигнем това. На първо място, като използваме натурални добавки от природата, каквито са продуктите на One More International. С какво са по-различни тези продукти от хранителните добавки на другите компании, които също са натурални? Човекът е част от природата и ако иска да е здрав, трябва да живее в хармония с нея и да следва биологичните ритми. Според теорията на традиционната китайска медицина, ключът към здравето е именно в единството и хармонията между човека и природата. С продуктите на One More International получаваме и двете. Защо? Традиционните медицински практики са венозно и орално. При венозното имаме 100% усвояемост, тъй като веществата постъпват директно в кръвния поток, но този метод е болезнен. Другия метод е орално, при който няма болка при приемането на веществата, но усвояемостта е едва от 30 до 40%. И тук на помощ идва трансдермалната технология, като най-ефективното решение след метода на инжектирането. При този метод няма болка и има 98% усвояемост. Трансдермалните системи за лечение са изключително лесни за използване пластири, които позволяват на веществото да се абсорбира в тялото ви през кожата, като навлизат в подлежащата тъкан и след това в кръвния поток. Активната съставка се разпределя по цялото тяло чрез кръвообращението. Важно допълнение е, че кожата усвоява само това вещество, от което тялото се нуждае. И само толкова, колкото тялото има нужда. Няма опасност от предозиране. Продуктите на One More International са създадени чрез трансдермална терапевтична система, технология на трансдермалната вълна. Представяме ви цялата гама 11 продукта на компанията, с които сега ще ви запозная по-отделно. Хит от всички тях е Painless. Виждате на екрана съставките му. Женшена подобрява храносмилането, действа противовъзпалително, антиоксидантно и антимикробно. Регулира клетките, подобрява кръвообращението и подсилва имунитета. Корейският червен женшен е забранен за износ от Корея и поради тази причина този продукт се произвежда в Корея, а всички останали продукти се произвеждат в Турция. Глюкозаминът, това е един от градивните елементи на хрущяла. Съставка, която елиминира болката и елиминира ставните проблеми. Участва в производството на вещества, които вземат участие в изграждането на сухожилията, връзките, хрущялите и течността около ставите. Увеличава плътността на хрущяла. Другия елемент, който съдържа Painless, това са сапонините. Те активират ензимите в клетките, което ускорява метаболизма. Помага за повишаването на енергийното ниво в организма, облегчава умората, слабостта и загубата на апетит, отстранява токсините от тялото, има антиоксидантно действие. Също така се ползва и за детоксикация. Корейският червен женшен съдържа 32 вида сапонини. Той е най-богатия на сапонини в природата елемент. Сребърните иони, това е най-силният антибиотик в природата. Те се извличат от орехите и са изключително важна съставка за здравето на мозъка. За да не се нарушава целостта на сребърните иони, продуктът не се реже с метални предмети, а се къса.
Има още един продукт в състава на Painless, който не е записан на този слайд. Това е органичния германий. Това е микроминерал, който подобрява жизнеността и унищожава свободните радикали. Предпазва от радиация, повлиява лечението на алергии и астма. Използва се за превенция на сърцето и кръвоносните съдове, включително високо кръвно налягане, висок холестерол, болести на сърцето. Този продукт съдържа 25 броя пластири и се поставя през 48 часа, т.е. достатъчен е за приблизително 2 месеца употреба. Нашето тяло е ясна, добре координирана система, в която всеки елемент е еднакво важен. Един от най-важните елементи обаче в нашето тяло е витамин B12, тъй като той допринася за нормалния метаболизъм и оптимална функция на клетките. Постоянната умора е първия признак за дефицит на витамин B12. Също така включва лошо настроение, загубата на енергия. Витамин B12 работи само в комбинация с фолиева киселина и в идеалния случай с B1 и B3. За да избегнете липсата на този витамин, компанията е създала One More B12+, в комбинация с нужните витамини за правилното му усвояване. Продукта съдържа 32 броя пластири. Действието на пластира е 24 часа и се залепя на врата непосредствено под ушната мида. Ето тук мога да покажа къде е залепен моя пластир. Не е за подценяване и следващия продукт, който е дикамин. Виждате съставките. Витамин D е от жизнено важно значение за дейността на мозъка, нервната, сърдечно-съдовата, мускулната, имунната система. Притежава противовъзпалителни, антиоксидантни и невропротекторни свойства. Предпазва организма от сериозни заболявания, като рак, диабет и множествена склероза. Признаци за липса на витамин D: сърдечно-съдови заболявания, тежка форма на астма при децата, високо кръвно налягане, диабет тип 1 и тип 2. Той не трябва да се приема самостоятелно, в комбинация с витамин К2. Комбинацията от тези два витамина спомага за пълното усвояване и подобрява костната плътност и сърдечно-съдовата система. Благодарение на витамин D, калцият се абсорбира отлично от тялото, а с помощта на витамин К2 минералът отива директно към костите и зъбите, без риск от натрупване в кръвоносните съдове. Както виждате, в състава на този продукт дикамин влизат витамин D3, витамин К2 и като допълнение магнезий и витамин С. Продукта съдържа 32 броя пластири. Действието му също е до 24 часа и ни осигурява ежедневно необходимото количество от витамин D, дори през зимните месеци, когато сме лишени от слънце. Не е за подценяване и продукта Омевия, който включва омега-3, коензим Q10, DHEA, прегнинолон, като омега-3 намалява рисковите от сърдечно-съдови заболявания и укрепва имунната система. Коензим Q10 помага да се произвежда енергия в клетките и действа като антиоксидант. Когато омега-3 и коензим Q10 са в съчетание, минимализират ефектите от стареенето. Хормонът DHEA има невероятната способност да осигурява трайна сила и енергия, като основно място в неговата структура заема холестеролът. Напълно заслужено е наречен хормон на младостта. Прегнинолонът
Това е хормон, който се отделя в мозъка, половите жлези и надбъбречните жлези. Ползите му върху човешкото тяло е подобрява настроението, добра памет, пълноценен сън. Продукта съдържа 24 броя пластири и се ползва 24 часа. Освен прегнинолона в омевията, за нашия здрав сън се грижи и хормона мелатонин, известен още като хормон на съня. Той се секретира от епифизната жлеза. Представяме ви следващия продукт One More Melatonin Plus. Съдържанието му е мелатонин, етерично масло от лавандула, розово етерично масло. Като маслото от лавандула подпомага релаксацията чрез намаляване на стреса, а маслото от розовото растение облегчава болката, безпокойството и също намалява стреса. Има антибактериален ефект. Този продукт съдържа 24 броя пластири и се ползва 24 часа. Има 2 препоръчителни точки за поставянето му на третото око и отзад на тела. А пропуснах да уточня, че абсолютно всички пластири на компанията се поставят на почистена и обезкосмена кожа, по възможност суха, добре почистена с спирт, памучи, суха и се поставят пластирите. Така, продължавам. Искате ли да отслабнете и да поддържате добра форма? Ами, това е пластира, който може да ви помогне. Slim Style. Виждате на екрана съставките му. Напълно натурален пластир. Тя контролира небалансираното хранене, балансира като активира метаболизма и ви помага да постигнете естествен контрол на теглото с чувство за ситост. Благодарение на спирулината в съдържанието му, той подпомага тялото да изгаря мазнините по естествен път, ограничава прехранването и осигурява енергия. Какви са ползите от отслабването? Имате здраво сърце, възстановявате психичното си здраве, болките в ставите намаляват, риска от диабет е намален. Всеки пакет съдържа 30 пластира и се залепва от този продукт, имам предвид, и се залепва в областта на раменете, гърба, кръста, краката в продължение на минимум 1 месец по 1 пластир на ден. Това е единствения пластир, който не се мокри. Следващите 2 пластира, не знам дали ме чухте, защото чух някой друг да говори, това е единствения пластир, който не се мокри. Така, следващите 2 пластира, предназначени за двойките, които имат репродуктивни проблеми. Това е Night for Ladies и Night for Gentlemen. Те имат еднакви съставки, с изключение на една, която е предназначена за женските, и една Lady Perox конкретно за женските и Мака конкретно за мъжките пластири от тази серия. Омега-3 подпомага увеличаването на секрецията на хормона допамин. L-аргинина помага за разширяване на кръвоносните съдове. Женшена, както вече казахме, е силен антиоксидант, помага регенерирането на клетките или обновяването на клетките. Цинка е важен елемент на имунната система и активира половите хормони. Джинджифила е растение с силни антиоксидантни и противовъзпалителни свойства и допринася за регулиране на кръвообращението. За жените Lady Perox насърчава подобряването на сексуалната функция, а за мъжете маката повишава либидото. Залепе се на тела или в областта на слабините,
съдържа 27 пластира и се ползва 24 часа. Също така компанията предлага и продукти в сферата на козметиката. Lumiere Beauty Set включва един пакет колагенови пластири Сурние и 4 броя антиейджинг маски Сурние. Колагеновия пластир. Колагена е естествена аминокиселина, която спира стареенето на кожата, примахва бръчките и укрепва косата и ногтите. Укрепва и защитава и съединителната ткан. Придава еластичност и стегнатост на кожата, като също така се грижи за ставите и сухожилията. Или най-просто казано, то е лепилото, което поддържа тялото ни цяло. Колаген тип има 3 вида. Всъщност има над 16 вида колаген, но 3 са основните, които са познати на пазара. Колаген тип 1 формира сухожилията, ставните връзки, дермата, както и вътрешните органи в организма и предава еластичност на кожата. Колаген тип 2 се среща в хрущялните тъкани. Поддържането му в норма предпазва от болките в ставите. Също артрит и други ставни заболявания се предотвратяват. Колаген тип 3 участва в състава на вътрешните органи, кръвоносните съдове, структурата на сърцето, а също и на кожата. На пазара се предлагат колаген тип 1 и 3, познати като колаген за коса, кожа и ногти, и колаген тип 2 за ставите, за хрущялите и ставите. Този пластир е единствения пластир на пазара, който съчетава и трите типа колаген в състава си. Другите съставки, акациевия мед, унищожава микроорганизмите в тялото ни, а екстракта от морски водорасли почиства тялото ни, прави детоксикация и има противостареещ ефект. Поддържа кожата жизнена. Хидролизирания кератин, това е протеин, който изгражда косата, кожата и ногтите. А витамин Е е изключително важен за поддържане на здравето на тялото като цяло и укрепва имунната система, както и възстановяването на кожата ни. Коензим Q10 увеличава регенерацията на клетките, намалява окислителните щети от бръчките и ултравиолетовите лъчи. Продуктът съдържа 27 броя пластира и се лепи на всеки 24 часа. И така стигнахме до 2 маски, които ще ви впечатлят. Тази маска, първата маска е антиейджинг маската. Това е единствената маска в света, която съдържа женшен. Поставя се на почистено лице за 20 минути и след това се прибира отново в пакетчето, където има достатъчно гел, за да се ползва 3-4 пъти. Не се измива лицето, остава се да изсъхне и следващата маска, благодаря, лифтинг маската за лице. Тя е подходяща за всеки тип кожа, помага на кожата да има по-стегната форма, осигурява възстановяване на линията на челюстта и областта на двойната брадичка. Има укрепващ и стягащ ефект, който е породен от екстракта от гроздови семки. Укрепва стените на отслабените кръвоносни съдове, предотвратява стареенето и подпомага премахването на петна. Поставя се вечер на почистено лице и стои 8 часа. Най-добре е да спим с нея. На следващите няколко слайда това е висококачествена козметика, шампуан, маска.
пачовете за под очи, за тъмни кръгове под очите. И мисля, че имаше още един продукт, но явно го пропуснах или не го видях в слайдовите. Тази висококачествена козметика все още не се предлага на българския пазар, тъй като компанията още няма необходимите сертификати. А това са сертификатите на компанията, които видяхте на тези два слайда. Допинг фри, парабен фри, халал сертификат за зелени храни. И компанията е една от 14-те компании, допуснати на американския пазар, благодарение на всички тези сертификати, с които разполага. Сега е време за кафе, по-скоро време за размисъл и вземане на решение. Искате ли да бъдете здрави, да имате здраво тяло и здрав дух, да имате по-добро физическо, психическо и емоционално здраве? А искате ли да печелите пари, докато се грижите за здравето си? Заповядайте в екипа на One More International, постигайте резултати и сбъдвайте мечтите си. Сега ще ви запозная с втората част, маркетинговия план, с как можете да печелите пари. Това са стартовите пакети, когато искате да се включите в компанията с безплатна регистрация, и 4 стартови пакета, които ви дават възможност да станете партньор. Първия пакет е стандартен пакет с 100 QV, бронзовия пакет е с 300 QV. Стандартният пакет дава възможност за 4 продукта, а бронзовия за 20 продукта. 300 QV е на бронзовия пакет, сребърния е с 40 продукта, 650 QV, златния е с 60 продукта и е 1000 QV. QV, това е паричната единица на компанията, върху която се изплащат бонусите на партньорите. Осем бонуса има в компанията. С всеки един по-отделно ще ви запозная. Първия бонус, това е Fast Start бонуса. За пакет, когато партньор се включи във вашата структура, върху пакета, с който се е включил, ако е с 100 QV, получавате $25 бонус, моментален бонус. Партньора, с който се е включил в компанията с пакет от 300 QV, върху него ще получите $75. За 650 QV $162.50 и върху 1000 QV $250 бонус. Следващия бонус е 2+1. Приемаме, че вие вече сте партньор на компанията и съответно сте регистрирали двама партньори, един в левия и един в лявата и един в дясната структура, или така наречените десен и ляв крак. Съответно, когато регистрирате двама партньори, вие получавате безплатна активация за следващия месец и съответно 2 продукта подарък от компанията, за които единствено и само заплащате 18 евро доставка до вашия адрес. За всички останали пакети пропуснах да спомена, че доставката е безплатна. Тя е включена в цената и единствено тук заплащате 18 евро за безплатните 2 продукта, които получавате при регистрация на двама партньори. Следващия бонус е 3D бонуса. Приемаме, че вие вече
като партньор сте регистрирали двама и при регистрация на трети такъв човек получавате $100 бонус, но всъщност тримата партньори, които имате, могат да бъдат и настоящи, могат да бъдат и новорегистрирани. Това е важно да се уточни, защото много от партньорите са активни през цялото време и не е нужно да правите нова регистрация за трети човек, за да получите този бонус. Може да го получавате просто за това, че вашите партньори са активни. Следващия бонус е 4 по 4 бонуса. Това е ако имате 4 активни партньори, независимо дали са настоящи или новорегистрирани, получавате още $100 бонус от компанията или общо получавате $200 под тези последни два бонуса, които току-що ви обяснях. Тим бонуса се изплаща на базата на това, в зависимост с какъв пакет вие сте се включили в компанията. От 13 до 19% е в зависимост от това какъв е вашия пакет, с който вие участвате. Ако вашия пакет е с 100 QV, получавате 13% върху точките на по-слабия си крак. По принцип, между 13 и 19% не е голяма разликата, само някакви 6%, но изразено в точки приемаме, да речем, че имате в по-слабия си крак 10 000 точки за освояване. Върху 10 000 точки 13% са $1300, но 19% са $1900. Разликата от $600 е почти 50% върху сумата от най-малкия пакет. Така че бизнес партньорите, които са ориентирани в тази посока, избират златния пакет точно с тази цел, за да получават по-голям бонус върху по-слабата си структура, когато им се начислява от компанията. Следващия, всъщност, на слайда виждате кариерните нива. Като тук са изредени 8, в компанията вече има и 9-то кариерно ниво. За да не сгреша точното му име, ще помоля Рени, ако може да ми помогне, как беше името на 9-то кариерно ниво. Double Diamond Master. Благодаря. На следващия слайд вече се виждаше следващия бонус, матчинг бонуса, който е между 10 и 50%, като в повечето компании обикновено екипния бонус, така наречения екипен бонус или матчинг бонуса при нас е обикновено 4, 7, 8 понякога. Максимума, който е стигал, е до 10%. Виждате, че при нас започва от 10 до 50%. Това е екипния бонус, който вие получавате върху вашите представители, които са до четвърта линия. Всъщност това е един от най-обичаните бонуси при лидерите в компанията, тъй като няма ограничения за сумата, която може да се получи. Това е бонуса, каш-ранг бонуса, който от апрантис нагоре, когато постигнете кариерно ниво апрантис, от апрантис нагоре се получава еднократно суми от 500 до 25 000 $. И бонуса за кола, така наречения кар ранг бонус. Всъщност, повечето компании дават коли,
но в нашата компания се изплаща във вид на пари. Можете да си купите, ако искате кола на лизинг, ако искате да пътувате, каквото да искате и имате нужда, това можете да направите с този бонус. Получава се, когато 3 месеца поред в малката ви организация имате над 10 000 QV точки. Виждате на слайда, съответно от 10 000 до 14 999 получавате $400, от 15 до 19 999 получавате $600, от 20 000 до 24 999 получавате $800 и от 25 000 точки нагоре получавате $1000. Този бонус се получава 36 месеца. Можете да ни последвате и в социалните мрежи, в YouTube, в Facebook и в Instagram. А тук виждате снимки от Vision Day, където може да усетите атмосферата на доволни клиенти, доволни партньори, емоцията, усмивките, много мотивиращи изказвания, има много енергия. Прекрасно събитие, на което най-близкото предстоящо ви каня да присъствате януари 2024 година. Заповядайте. И на последния слайд отново показвам стартовите пакети с съответно цените. Припомням, стандартния пакет включва 4 продукта, 100 QV и струва 140 евро. Бронзовия пакет включва 20 продукта, 300 QV и струва 500 евро. Сребърния пакет 40 продукта, 650 QV, 930 евро. И златния пакет, който е 1000 QV и струва 1380 евро. С този слайд ви каня да станете партньори в компанията и да опитате първо този иновативен метод, с който да се погрижите за вашето здраве и същевременно да печелите пари, държейки се за вашето здраве. А сега каня всички партньори, които присъстват на тази презентация, да споделят резултати, като на първо място ще започна аз с моите резултати. В началото ви споменах, че здравословни проблеми ме отведоха до компанията. Накратко, аз имам заболяване множествена склероза. Поради травма преди няколко години паднах, счупих глезен на десния крак и от тогава съм в много затруднено положение по отношение на ходенето ми. По-скоро мога смело да кажа, че се придвижвам с инвалидна количка в много редки и много кратки случаи, когато имам достатъчно витамин B12, достатъчно витамин D и имам достатъчно енергия, се придвижвам с проходилка, но единствено и само в къщи. Проблема, който ме накара да се обърна към компанията, т.е. който ме принуди по-скоро, беше едно възпаление на троичния нерв. Тук от лявата страна в долната челюст получих. Не можех да пия вода, не можех да се храня, не можех да говоря. Болеше ме, получавах една много такава силна болка, при която дори не можех да преглъщам. Така се случи, че
точно по това време, в продължение на 2 месеца, опитвах с лекарства, с мазила, иглотерапия. Нищо не се повлияваше. Аз продължаваше да ме боли, продължавах да опитвам най-различни терапии, но нямаше ефект. Така се случи, че тогава Рейни дойде в къщи да се видим. Съответно, аз, доколкото е възможно, откъслечно споменах, че имам такъв и такъв проблем, че не мога да говоря, че разказах и цялата история. Тя просто бръкна в чантата си и извади един пластир, Painless, облепи ме тук цялата челюст от долна устна, горна устна, цялата буза, отдолу. Бях налепена като кученце в продължение на седмица. На 7-я ден болката толкова беше ме облегчила, че аз вече реших, че всичко е преминало и спрях да слагам пластирите, при което още в деня, в който спрях, не си сложих пластира, който трябваше да си сложа, в 5 часа след обяда вече започна отново да ме боли тука и аз налепих отново. Още 3 дни. Точно на 10-я ден вече бях забравила за тази болка. Както виждате, говоря може би 1 час без да прекъсвам, без да имам затруднения. Просто чумя всичко за 10 дни. Това беше единственото нещо, което ми помогна да предотвратя тази болка и да продължа живота си нормално. Другия резултат, който същевременно с моя едновременно аз се регистрирах в компанията и си поръчах Painless мелатонин за дъщеря ми. 2 мелатонина всъщност поръчахме. И Painless. Мелатонина, дъщеря ми имаше оплаквания, че не може да спи. След 3-4 ден каза: мамо, при мен вече всичко е наред. Тя не можеше да заспива с часове, но вече 2-3 месец ползвам мелатонина и казва, че няма проблеми. С Painless имам още доста резултати, които съм давала на приятели и познати. Всички казват, че уникален пластир, който повлиява всяка болка. Наистина всяка. Опитвала съм дори и за главоболието, тук отгоре на челото, отстрани на слепоочията. Минава болката, просто до 4 часа резултати веднага се получават. Това са моите резултати. Сега каня други партньори, който има да сподели. Моля, заповядайте. Ако имате въпроси, в края ще ви отговорим на въпросите, от каквото имате нужда. Аз много ти благодаря най-напред. Ето за тази история говорих в самото начало, даже бях толкова развълнувана, че даже не знаех как да я представя и затова ви казах, че вие когато чуете историята, тогава ще ви обясня. Тинчето е един много скромен човек и аз ще допълня малко нейната история, защото така тя ми каза да внимавам какво ще кажа, защото се изчервява, но вие не я гледайте, че е изчервена, гледайте мен какво ще кажа в случая сега, за да не се изчервява толкова много. След като Тинчето получи този резултат с троичния си нерв, да, тя веднага стана партньор на компанията и се закупи за малкият пакет, за който тя в момента говори и за това, за което каза, че е направила Painless с 2 мелатонина. След като тя вече пък получи и този резултат при дъщеря й,
тя каза, на мен тези продукти няма да ми стигнат и веднага направи сметка, че златният пакет за нея ще е най-добър. Апгрейдна се пакета и е със златен пакет. Тази седмица очакваме нейната първа квалификация. И другото, което е, че макар и човек в неравностойно положение спрямо нас, Тинка вече има своята структура и в България, и в чужбина. Така че, мили хора, точно тази история исках да чуете, защото тя наистина е много ценна. И Тинче, аз много ти благодаря за това, че ти се съгласи да представиш тази вечер нашата компания, нашите продукти, възможността за работа, защото знам колко ти е трудно да говориш, но въпреки всичко ти успя. Много ти благодаря, беше наистина прекрасна. И сега нека да чуем други резултати и въпроси. Ели, виждам те. Ели, Да. виждам те. Между другото, ти си човека, тъй като сега си пусна камерата, искам да ти кажа, че ти си един от хората, които в началото разказа, началото на Тинка, когато започваше, ти разказа твоя резултат с ръката и това много също и повлия на този момент. Да, благодаря. Това е моята история с ръката. Вече всички я знаят. Ръката ми се чувства перфектно. Нали, аз се чувствам също перфектно. Извинявам се, че съм на тъмно. Всички знаете, че с тия моите морски истории, както и да е. Но аз се включвам не толкова за резултати, колкото искам да кажа чест и почитания на тази дама. Невероятна презентация и невероятна сила и дух. И това е човек, който много ще успее. Поздравления, поздравления. И аз за това се включа. Благодаря много. Някой друг? Може ли да се включа? Да. Ехо, чувате ли ме? Да, чуваме те, да. Защото аз не ви чувах. Тити, поздравления, прекрасен дебют. Със сигурност, откакто те познавам, ти си ми пример за дух. Заобичах те от първия път. Благодаря ти, прекрасна си. Аз искам да ви споделя моите резултати. Вълнувам се, наистина се вълнувам, защото Личи си, благодаря ти. Имах честа да се запозная с теб лично. Още веднъж поклон. Винаги ти го казвам. Аз наистина изумявам пред твоя дух. Борбен. Изумявам. Оставаш ме без думи. Обичам те. И така, мили хора, личният ми първи резултат е с плексит от дълги години за 2 седмици и аз се сетих за този резултат днес. Видях се с колега, с който работихме преди 8-9 години някъде и стана въпрос, нали, за пластирите. Аз го видях в рехабилитационното. Баща ми е на рехабилитация, ще ви споделя и неговия резултат. И той ми казва, ти много плачеше от този плексит на времето, си спомням, направо ревеше от болка. Викам, да, човек, аз тогава ревях от болка, толкова години и сега става 1 година, откакто аз за първи път ползвах пластирите. За 10 дни ми мина болката от плексита. Честно ви казвам, не си лепя, почти цяло лято не съм слагала на дясна плешка. По-скоро лятото се схващам от климатиците тук на жилките. Но плексита абсолютно никаква болка не ми се е обадила от 1 година. Другия ми личен резултат е с анемия съм от тинейджър. На млади години, 21-2, припадах, както казваше майка ми, по пътищата. Нисах хемоглобин, ходих на хематолог, естествено диета.
4 месеца и после почиваш, так му си набавиш нужното бе да дигнеш хемоглобина, трябва да спреш хранителни добавки, режим храна, пак пада и така се въртях доста години. Значи B12 и Пенлес 2 месеца плътно съм лепила. Сега си го лепя поддържащо тази година. Това ми е първото лято, в което нямах изтръпване на крайници, в което нямах световъртежи, в което се чувствах прекрасно дори на морето. Изобщо не ми притъмня. Един ден нямам секунда притъмняване. Толкова години, въпреки че вземах други медикаменти предписани, на мен винаги ми е притъмнявало. И последният ми резултат е в семейството при баща ми. Вече става 2 месеца, откакто той направи исхемичен инсулт. Парализира изцяло дясна ръка, парализира частично дясен крак долу и лицето тук е лицев нерв. Първите 10 дни, казвам си, беше само на лекарства. Аз нямах кураж да му залепя пластирите. Въпреки че аз лично имам толкова резултати около мен и съм помогнала на много хора за тая 1 година. На 10-ти ден вече вкъщи, когато го изписаха от интензивно, да го гледаме вкъщи, прибрахме се и аз го налепих първо на бузата с Пенлес. Лицево, искам да ви кажа, че точно за 1 ден оправи говора и изправи тук абсолютно всичко. Нямаше грам изкривяване на лице. На 2-та седмица започнахме рехабилитации, като когато отидахме на 1-та, питах колко време, какви рехабилитации, 5 различни, дренаж, гимнастика там. Горе-долу го въртят цял преди обед в рехабилитационното. И доктор ми каза така: ръката както я гледаш, той я държи отпусната. При него е отпусната, не може да мърда изобщо. И докторът си изправи така ръката и ми каза: това движение на фалангите отпред, той ще може да го прави след 3 месеца идване на терапия, всеки месец, и интензивно трениране в къщи. С топки, с гъби, карайте го да взема тежко, да движи ръката. Съответно, минахме 1-та седмица рехабилитация, без пластири. На 2-та седмица обаче вече беше с пластири. Накрая на 2-та седмица баща ми започна да се усмихва. До тогава беше посърнал, нямаше никакво желание, нито за рехабилитации, нито да се възстанови, нито нищо. 2-та седмица с пластири започна да си мърда ръката от рамото вече. Започна да прави това движение от рамо. Тук тази част си висеше, само че започна отгоре. И след 3-та седмица вече беше в болницата приет, имаше места. 3-та седмица рехабилитации лежаха с майка. Майка му беше придружител, защото тя не работи ръчичката и беше хваната с един бинт. И 3-та седмица, първия ден майка му е свалила пластирите преди рехабилитация, минават до обяд рехабилитациите и лепят пластирите. Като там аз му направих комбинация 2 B12, 2 дикамина, 2 омеви, Пенлес на ръката, тук към китката, отзад на дясна плешка, долу на стъпалата и на крака надглезена отгоре. Всичко е половини Пенлеси. 2 пластира разпиляни по него. И от 2-я ден нататък е минавал всички процедури в рехабилитацията с пластирите. Майка каза, изобщо чаках да ми направи някой забележка, никой не ми направи забележка и тока му мина с пластирите и всичкото вика му мина с пластирите. Искам да ви кажа, месец и 2-та седмица накрая, когато отидах да ги видя, и баща ми ме посреща с усмивка и ми показва, че вече с ръката той държи банан и яде сам банан. Сам се храни с лъжицата за месец и половина. Сега тази седмица в понеделник пак го закарах за 2-я месец рехабилитациите.
една седмица да стои в отделението, без придружител е саме. Запазихме стая с придружител, отидахме, останаха озадачени лекарите как без придружител толкова бързо. Да, той се справя сам. И казва на доктора, когато го преглеждали, доктора, виж, аз мога да се стискам ръката, е така. Аз я стискам в юмрук и доктор му казва, браво на теб, ти си много упорит. И майка ми казва, аз само се засмях и го оставих той сам да разкаже през седмицата как вика стиска ръката за месец и половина, откакто вика се случи, вика всичко това. Браво. Да, това са моите резултати. Ти благодаря ти още веднъж много. Партньори, имаме много хубави резултати. Кой друг ще сподели? Мария, виждам, че е с отворен микрофон. Мария, Да, аз искам да кажа нещо. да, заповядайте. Искам да благодаря на Жолета за това, че ме включи във вашето семейство. То вече си и мое. И да споделя резултатите. Резултатите ми са от 18 септември. На презентацията, на която бях в началото, бях най-скептичният човек и задавах въпроси, едва ли не за да забия хората, които правиха презентациите. Предвид на това, че четех доста във връзка с моето основно заболяване – колената. В интерес на истината, на 18 бях облепена с пластирите на колената, колаген си сложих, дикамин си сложих. Имам едно урече, с което си проверявам какво е състоянието на витамините ми и през лятото, и в началото на това лечение, те бяха под нормата. Сега са в норма. Абсолютно всички. И D3, и бетата, и Е, и С. Нещо, което ме изненада. Но не това ме изненада най-много. От една година на мен ми е трудно да вървя. Гонартроза на единия крак, сложиха ми хилуронова инжекция, а другия крак така ме боли, че не можех да ставам от леглото, не можех да си кръстосвам крака, не можех завивките да пипам с крака, за да мога да си ги наместя. И изненадата за мен беше много голяма, когато няколко дни, може би седмица след като започнах да ползвам пластирите, аз вече ставах без болка, движех се по-спокойно вкъщи. А преди няколко дни, след като се направих ионна детоксикация, реших да си изчистя петите. Нещо, което не можех да го направя, защото кръка си не можех да го вдигна. Изненадана бях сама за себе си, ако искате вярвайте, ако искате не дейте, но аз си кръстосах кръка, за да се изчистя петата отдолу. Нещо, което не можех да го направя близо година, не можех и да отида на козметик да го направя, защото просто ми беше много трудно да се дигна кръка. И това не е само. Трудно ставах след сядане. Особено седнали, минат ли 10 на минути, след това не мога да тръгна. Защо свързах датата 19 на 19 на 18? На 19 бях на концерт. 2 човека ме дигнаха от стола. Не можех да става от стола. И да измина едни стъпала, 3 стъпала, за да мога да се хвана на перилата и оттам вече с моите близки да ме приберат в къщи. Резултатът днес, първо вчера, взе да ми кипи яденето, отбягах от хола до кухнята, за да мога да го изключа. Отбягах нещо, което не съм го правила от една година. Днеска слязах, аз живея в единия край на Варна, до другия край на Варна отидах по работа да се върша. Съвсем спокойно отидах. Основният проблем за сега все още ми са стъпалата. Там има психологически ефект. Просто страх ме от стъпала, защото знам каква ми беше болката. Затова искам да кажа, мили хора, и не само това ми са положителните неща, но аз само това искам да споделя. Искам да кажа, че от един скептик аз се превърнах в човек, който започна изключително много да се радва на успехите си, да вярва в пластирите. Хора, които не са ме виждали повече от месец, са изненадани от това, което виждат в мене. Върна ми се усмивката, върна ми се енергията, върна ми се движението. Вече вървя твърдо, не вървя. Така се едно, че имам болен крак. Това е една неописуема радост за мен.
И с нетърпение чакам прегледа пред доктора, който ще ми бъде ортопеда, който ще бъде съвсем скоро, след 10 дни, за да видя той как ще се изненада и какво ще каже за резултатите. Ще ви споделя, когато дойде време. Благодаря на фирмата, благодаря на Жулиета за това, че ми отвори очите и ме пусна в това предизвикателство за мен. Благодаря ви много. Много, Мария. Ето това преди чудесни... Да, Силвей? Не ви чух. Понеже дамата беше много скромна и не се представи, това е доктор. И аз съм много щастлива, че тя сподели резултатите си, въпреки че беше толкова скромна. Не съм доктор. Не съм доктор, аз съм стипендиант към Министерството на социалните дейности. Не съм доктор, не съм била доктор, но изпитвах големи болки, които в момента просто ги няма. Мария, и още повече, че всеки, който ме вижда, не може да ме познае. Честно слово ви го казвам. С тези резултати и ето това исках да кажа, че ето това правят нашите наистина чудесни пластири и се въоръжи тогава, когато отидеш пред доктора, нали, ако той е скептичен, нали, както ти си била в началото, въоръжи се с търпение. Ами ще бъда, но той мисля, че е отворен, защото сме говорили друг път. И друг път сме говорили по други теми, нали, пак свързани с здравето, но се надявам да бъде приятно изненадан и да не ме прати на прословутата и любимата за него операция смяна на коленни стави. Добре. За това се моля. Пожелавам ти успех. Мога ли да кажа нещо? Жули, заповядай. Да. Дамата Мария е бивш преподавател в не икономически, ами технически университет в град Варна. Днес, де-факто, след нейните събития, които се случват и резултатите, които тя получава, ние включихме 2 преподаватели, даже професор току-що включих под нея, защото тя има почти същите проблеми и аз се надявам да й помогне много. Да, и тя е малко скептична, но въпреки всичко каза, аз ще пробвам. И до този момент правихме регистрация с нея. Честито на Мария, има 2 прекрасни партньори под себе си, дори и професор. Добре, благодаря. Поздравления, Мария. В тази връзка и аз искам да кажа нещо тогава. Когато моята иглотерапевка, която идваше да ми слага игли, от които не можаха да повлияят троичния нерв, видя как съм облепена като кученце тук, видя как ме мина троичния нерв и така гледаше едва ли не с насмешка, че едва ли не аз съм повярвала в някакви лепенки, които едва ли са могли да ми помогнат. Но минаха 10 дена и там, не мога да кажа колко време, един ден тя идва до вкъщи и казва, я ми разкажи повече за тези лепенки. Викам и разказах и горе-долу каквото току-що разказах и на презентацията. Викам, за какво става въпрос? Каза, имам един пациент, който е шофьор, на който по същия начин слага мигли, по същия начин има възпаление на троичния нерв и по никакъв начин не минава. Подарих и един пакет Painless и казах, това е подарък специално за теб. Дай на човека, може пък да се случат нещата, нека да опита. На следващото идване тя казва, разкажи ми повече за тези лепенки и откъде мога да си ги доставя. Това беше интересно, което каза, откъде мога да си ги доставя. Викам, какво стана с човека? Тя казва, всичко е наред. Има 2-3 вече, които съм им лепила лепенки за болка и искат да си купят. И въпросната дама е доктор, преподавател, асистент в Тракийския университет.
доктор по професия, преподавател в Тракийския университет, има кабинет с пациенти, на които провежда илотерапия. Тя също стана партньор в компанията. Това е, което пропуснах да кажа и да допълня, но споделените резултати преди мен за докторите ме наведаха на мисълта, че и аз мога да споделя такъв резултат. Какво каза нейният пациент, след като тя му е залепила със строишия нерв, когато му е залепила пластира? Казал е, откъде мога да си купя тези лепенки? Не само това, ми казал, с какво ли не се мазах, с какво ли не пих, какви ли игли не ми слага и накрая, какво е това, дет ми го залепита, ми мина. Да, ето така ни карат да се чувстваме, първо да сме здрави, да сме щастливи от това. Може би виждате всички, че днес съм налепена. Да, колкото и да си поддържаме имунната система, знаете, че и най-малкият стрес може да ни свали имунитета, а вирусите са около нас. Знаете колко много в момента има. Естествено, че след като се срещаме с толкова много хора, нормално и нас да не пипне този вирус, но все пак за 2 дена без никаква температура, след като ползвам, нали, пластирите, без никаква температура, аз просто се справих. Виждате, че си говоря съвсем нормално, макар и малко носово, но няма значение. Дори и да ни пипне вируса, ние го прекарваме много бързо и по най-лесният начин. Това ни събаря чак толкова много, както при хора, които не ползват и не правят превенция никаква. Имаме ли въпроси, които да са свързани с бизнеса или с нещо, което не сме разбрали по съставките или продуктите? Ако нямаме други въпроси или ако някой друг не иска да се изкаже, време е да приключваме. Жени, аз искам да поздравя за прекрасната презентация на Тинка и се надявам най-скоро време да се запознаем лично. Страхотна презентация беше. Благодаря ти. Благодаря, Юмер. Така, Тинче, аз още веднъж ти благодаря и те прегръщам отдалече. Скоро ще прегърна и от близко. Сега искам да още веднъж да повторя думите на Тинчето, че когато разглеждахме слайдовите с снимките, Тинка каза, че през 24-та година, януари месец, на 20 нас ни очаква едно грандиозно събитие. Това е рождения ден на компанията, най-голямото събитие на компанията. Каня всички партньори и гости да присъстват на това събитие, защото там наистина ние виждаме мощта на компанията. Виждаме нейното виждане за напред и всички тези признания, които се дават пък към партньорите. Така че наистина е много грандиозно. Там се получава наистина много голяма енергия. Заповядайте на това събитие. Изкарваме, прекарваме, както искате, така го наречете. Наистина там е много хубаво. И другото, което искам да ви кажа, обръщам се само към гостите в момента. Вие чухте няколко резултата. Чухте за това как някой е бил негативен, някой пък е бил просто с недоверие подходил, защото за недоверието имам предвид Тинка, защото тя си беше чисто с недоверие, аз се залепих пластира, но тя си беше недоверчива. И впоследствие ме сподели, когато ми дойде на гости, си мислех, колко ли много ще ми говори, а ти нищо не ми говори, само ми залепи. Аз нищо не й говорих за компанията. Така, няма значение кой как е започнал. Всеки има някаква си история
в живота си, дали е в ежедневието, дали е как е започнал в One More. Но когато ние получим една информация, просто си дайте шанс. Дайте сами на себе си шанс. Гръбнете го този шанс. Опитайте. Опитайте. Ако се страхувате, вземете само продукта и опитайте. Неминуемо ще имате резултат. Каня ви да опитайте и да се присъедините към нашия екип. Към нашия екип е слабо казано, а към нашето семейство, защото ние наистина съставяме семейство. Заповядайте и ви пожелавам лека вечер. Примислете и от утре ви очакваме при нас. Може и тази вечер. Някой, ако е много бърз, може и тази вечер. Като казах от утре, не слагам граница. Може и от тази вечер. Хубава вечер ви пожелавам. Лека вечер. Лека. Лека вечер. Лека вечер. Лека вечер. Лека вечер. Беше прекрасна вечер. Благодаря. Лека вечер.